17 са докладните записки, включени в дневния ред на сесията на Общински съвет Кюстендил, която ще се проведе на 25 април, съобщи председателят на местният парламент Михайла Крумова. Първа точка е приемане на наредба за управление на горски територии, собственост на община Кюстендил. Предстои се гласува и нова наредба на база промени в закона за горите. Съветниците ще гласуват отчет на дейностите, свързани с развитието на туризма през 2018 година и проект на програма за развитие на туризма в община Кюстендил през 2019. Приходите от данък туризъм за 2018 година са били в размер на 28 118 лева. Планираното финансиране със средства от община Кюстендил е било в размер на 25 000 лева. Това са приходите от туристическия данък. Други собствени приходи са 127 100 лева. Външно финансиране по проекти са били 3 294 777 лева. Това е било планираното финансиране, а реализираните разходи са от приходите от туристически данък 22 783 лева, от други собствени приходи 39 937 лева и от външно финансиране 4 551 122 лева. На заседанието ще бъдат приети общинска програма за закрила на детето на община Кюстендил за 2019 година и годишен план за развитие на социалните услуги в община Кюстендил за 2020. Общинските съветници ще гласуват и годишен план на дейностите за подкрепа на личностно развитие на децата и учениците в община Кюстендил за 2019 година. В дневния ред е включена докладна записка относно приемане на средносрочна бюджетна прогноза за местните дейности на община Кюстендил за периода 2020-2022 година. Приходите, които са планирани в бюджет 2019, са 13 400 650 лева. Прогнозата за 2020 година са 13 807 280 лева. За 2021 година са 13 957 280 лева и за 2022 година са 14 084 650 лева. Ще бъдат разгледани и предложения за вътрешни компенсирани промени по бюджета на община Кюстендил за 2019 година. Общинският съвет ще гласува капиталов трансфер за довършване на храма Свето Успение Богородично в село Нов Чефлик от 3000 лева. 4100 лева за доставка и монтаж на бойлер в детска градина Слънце и 5000 лева за изграждане на видеонаблюдение на територията на община Кюстендил.